нас на 21 февруари показваме трето клипче, зимуването на едно и също семейство. Вече има топлина, развиваме вече пило, по-силните семейства повече, по-слабите по-малко, конденс в хранилката. Сигурен показател за това. При нас по-слабите семейства са на кълба на 21 февруари. Днеска решаваме да подхраним най-после тези семейства, които са останали без запаси. Проявяваме днеска за запаси. Кълбото е горе-долу сигурно по средата и в зависимост от това дали е силно или слабо семейството е разпуснато или не. Температурата е 3-4 градуса. Това семейство е добро, агресивно малко за от студеното време и виждаме, че вече се развива. Разпуснато е кълбото въпреки ниските температури и в този момент вече е наложително да подхраним. Много колеги храната рано-късно, навсякъде паща е различна, затова при мен вече паща е късна и вече се налага подхранване, защото вече някои семейства са останали без запаси, специално като това. Някои семейства по-слаби, по-малко пило развиват, имат повече мед, затова подхранваме с тази питка. Подхранваме и горе-долу след една седмица може би ще почнем да храним с сиропче, защото е по-евтино. Така, пчелите вече са в активно състояние. Слагаме и това найлонче с цел затопляне. Найлони, на които семейства ползвам, найлони. Момента за найлоните настъпва, защото вече са в активно състояние и влагата няма да им пречи. Така подхранваме. Следващия път